че най-добре ще бъде всички тези момичета да се скрият гънзени и да се подготвят до Олимпийските игри на заключени врати. Нищо не тежи така много, както чувството за отговорност и това да знаеш, че една нация разчита на теб. Следващата поред Обани Жупел, Дария Кондакова. Казах Обани Жупел, ами такава си или поне такава е позната.